Всичко не си разбрал. Даун Джонс вече стигна рекорден брейчмарк и трейдингите на Нью-Йоркската фото си червечи метач. После кафете... Тогава нямаме друг избор, Ванка. Нямаме. Ще трябва да почнем да ровим по кофите за буклук. Добре тогава. Но за да е често, ще си поделим работата. Аз ще намирам кофите, ти ще родиш чак. Добре. Ето ви има една кофе. Не видиш, аз те посочих, ти брактивате. Какво? Пъртве, стига бе. Колко пари върват? Давай, че ни трябва да боре. Борич, не можеш да бориш. Трич. Трябва ти 500 лева. Не става. Що? Тук са точно 600. Язък. Еми, Захия, то се е видяло, че на море няма да ходим. Айде, дойдем към нас, да напълним легена с морска вода и малко сол и малко марури там и... Фърли го това, не ни трябва. Аз ще взема празни. Ако едната пада от скала, другата би искала да е пропаста под нея. Ако едната се задави, другата много би искала да е фаталната хапка. Ако едната пипне оголена жица, другата с удоволствие би била тока по жицата. Аплодисменти за снахата и свекървата. Познато ми е това. Слушайте. О, майко! Изкара ми акъла. И пък, къде отя пък крича да го изкарам? Я стига, моля се. Разходи се този човек спокойно из музея и извъж някаква мумия му проговаря. Айде, ти натам си тръгнала. Да, бе, имам поне още 7-8 десетилетия. Па какво да говори, моля се, ти въобще не помниш какво е да си на двуцифрена възраст. По-добре така, отколкото с едноклетъчен мозък като твоя. Ти какво търсиш тук? Какво не е ли се те загих тук да поне си преживяла цялата световна история ли? Затова ли? О, че смешно. Ха, че смешно. Не, просто исках да се убедя, че има и други неандерталци, освен теб. Виж ги! Гледай ги! Какво има? Същата примитивна чутора е това. Същата рижева четина. Много си оригинална, такава да съм. ти кажа. Много си оригинална. Точно като онзи оригинал на Пикасо. Ето, нищо в мутрата ти не е на място. Всичко е разместено и за разпада. А гърдите ти напомнят на висящите градини на Семирамида. В смисъл, толкова легендарно красиви. В смисъл висящи. Като печени чушки на простор. Пък твоите гради са като на Венера Миловска. В смисъл, че всички искат да ги видят. В смисъл, че липсват. Скъпа ми свекърво. Да. Като злобееш така, Да. избърканата ти физиономия ми напомня карта на Европа. Нищо. Нали твоят целулит е като релефната карта на Азия. Знаеш ли какво? Ти що не отидеш да разгледаш полезните изкопаеми? Къде? И без това си безполезно закопаемо. Искаш ли да те закопае и да станеш на фусил и да ти сложи тук в музея във вид на голям фусил? Виж как
си слушил. Обаче не те излагат, защото не искат да плашат туристите. Все пак минават и деца. И какво ще стане? Абе, не, бутре. Да не ме бутре. Ще правят. Какво ста, госпожо? Какво правите вие? Защо правите експоната? Какво правите вие? Вижте, какво сте направили бедната мумия? Глава 200 лева. Напуснете веднага тук музея. Айде, напускай музея. Това не е мумия. Това е свекърва ми. Това е свекърва ми. Кажи бе, майко. Майко! Абе, престани да се правиш на луд, бе. Буклук, дъска на Конго. Госпожо, виж какво ще ви кажа. Не ми се правете на луда. Идвате с мен моментално. Идвай с мен веднага. Вие луда ли сте? Абе, майко! Айде да бъдете веднага, майко! Кажи му, бе, Айде, майко, татко! Айде! Отпускарското настроение чука на вратата, но ако сте решили да си починете някъде на екскурзия, бъдете на щрек. Някои турагенции ще използват отпускарското ви настроение, за да ви метнат. Затова четете добре договорите си, преди да ги подпишете. В противен случай ви чака нещо като в следващия скетч. Добър ден. Добър ден. Тук ли е офисът на туристическа агенция Голям тур? Тук е. Ние предлагаме на клиентите си възможно най-големите турове. Земята е... Идвам да се оплакам от един ваш такъв тур. Искам си... Кръв повръщам, пари не връщам. Върнете ми парите обратно веднага. Вие ме излъгахте, бе. Казахте, че автобусът минава през Цун, а той въобще не спря там. Чакайте, аз ви казах, че минава. Не съм ви казал, че спира там. Добре, че хванах едно такси. Настигнах по автобуса, качих се в негово движение. И той едва, защото вашият шофьор ме замерваше с мухлясан хляб и ми викаше къш. Значи частта от договора, в която сме ви обещали силни усещания, е изпълнена. Също така, казахте, че в цената всичко е включено. Път, храна, спаре всичко. А нищо не беше включено, бе, нищо. Включено е, господине, но не за вас, а за мен. Никъде не пише, че е включено за вас. Ако имате сърчак толкова специален, това си вече лично ваши егоистични извращения. Провал, разбирате ли? Но това е тотален провал за вас. За мен? За вас провалите се пред мене. Пред вас? Да, пред мен се провалите, пред мен. Не ви Какво ми обещавате? пред вас. А казахте, Да, че ще получа страхотно прекарване. да. Ние страхотно ви прекарахме. Божичко! Пътите! Какво ли ти мисля тук, бе? Пътите! Да. Не е очевидно. Тогава си искам парите обратно. Ето сега вече вие ми се подигравате. Значи сме квит. Добре. Като няма да ми върнете парите, поне искам някаква така друга истинска, по-хубава екскурзия. Разбира се, тук предлагаме страхотна екзекуция. Казахте екскурзия. Аз какво казах? Казахте екзекуция. Значи правилно съм казал. Ето заповядайте. Тогава ще подам срещу вас сигнал. Заповядайте, добре. Айде, вижте като лога тук. Може внимателно да не изпадат вътре тия листовки. Може. Изберете си екскурзия, къде кажете. Екскурзия си. Екскурзия. Каква е тази екскурзия? Голяма екскурзия. Да хрупаш леща в Будапеща. Защото хрупам това е нещо, да леща е мек. Нека, ако я свариш. В Будапеща ядат лещата сурова. Ако вие сега имате склонност към мекото, това... Моля ви се. Извращения.
чистим там нещо. Вие май пак ми се подигравате неща, господин. Чините. Чакайте, аз не съм спирал да ми викате, че пак. Ами тази екскурзия до метеора с група загорели хора. Ма вие нормален ли сте, бе? Ходва ли някакви такива екскурзии въобще? А? Да, много хора ходят. Много. Предимно такива, които не знаят, че въпросните загорели хора са всъщност албански бандиши. Затворници. И какво, няма ли оплакване? Не. Що? От тази специално ги е срам да се оплача. Идвам. Аз ще оплача още сега. Къде е книгата за оплакване? Дайте Заповядайте. ми книгата за оплакване, ако вижте. Ще ви дам, а трябва да си я вземете, защото тя тук заповядайте. Ето тук е за... Тук кто е? Заповядайте. Заповядайте. Да, мишка. Да, заповядайте за всички. Отвъцете се там. Тук е тъмно и нищо не се вижда. И нещо рамежи. О, после става объркване. Това е част от екскурзията. Който ни се пречка, го даваме на гладна мечка. Ау! Искам да питам, когато известно време се чуди и вие също запитвали сте се откъде идва звучният български диалог? Ко правиш, мамуци? Ко правиш? Ко ще правиш?